Здравейте хора и добре дошли в новото ми видео. Аз съм Виктория и се включвам директно от улицата на София. Ще ви снимам влог, не знам дали ще бъде един ден или няколко дни. Надявам се да ви бъде интересно и да. Хора, търсим една сграда, за да вземем акта на едно бебе. Да но намерим по-бързо, че е малко студено. И вече искам да ходя на топличко и да си хапна нещо и да си пейна. И така. Идва нашата приятелка. Движи се към нас. Да ви кажа, че да си призная всъщност, че никога не съм се качвала на ето такова нещо. Никога. Ще ходим долу ми се облика колаж. Така ли се казва, не съм сигурна. Да ми се изложа, но нищо. Да си купим нещо. Ще ви снимам. Ако има нещо интересно. И така. Ето Лици. Моят най-добър приятел. Винаги до мен. Портофейла в ръка. Искам да ви покажа ето тази сграда. Супер, супер много ми харесва. Си към колата, защото намръзнахме яката и сигурно ще ходим до... Къде беше Ицо? Себри колаш. Да, аз го казвам грешно, затова не ми го казвам. Но да. И ще ви снимам, ако има нещо интересно. Хора, тук още влязохме в Мисобри колаж и си харесахме едни много яки завеси за нашата спалня. И сега ще ви покажа. Може да напишете в коментар отдолу дали ви харесват. И така. Ицо, защо не си я сложиш на очите? А, така. Сега си супер. Так ми дай да те гледам. Вики ме направи най-щастливия мъж. Хора, чувствам се като в рая. Края, къде да се озовем? Сред нищото на пътя в Макдоналдс, нали? В Макдоналдс. Спонсора е тук и всичко е точно. И почваме да хапваме. Да си взема един картоф и аз. Много вкусно. Много. Се прибра. Ние часът е... Сега ще ви кажа колко. Часът е 7:40. Гледай го наобратно. Много добре си изкарахме днеска. Днеска хора. Нищо не е окей с мен. И така, много добре си изкарахме, много хубави неща съм си купила. Сега ще ви ги покажа. Така, взела съм нещата и да започваме. Купих си естествено завесите и пердетата, които сте видяли по-рано или още не сте, не знам. Ако не сте видяли, ще прикача кадри и направо сега ще ви покажа. Ето това е пердето, което ще е по средата. То е чисто бяло. Завесите са цвят горчица, като от по-близо може да видите колко са красиви, плътни, страхотни са. Пердълък обикновен, безцветен за бялото перде и естествено бял за завесите. Така, това е, което ми излезе. Сега ще ви кажа на каква цена е. Мисля, че пердетата с пердълъка, с завесите и кукичките са около 150 лева, нещо такова беше, приблизително ми го казвам. Също така си взех и две ето такива възглавнички, които са много яки и много ще ходят на завесите. Те са ето така, като се едно велурени, много ще се открояват. Ние искахме точно такъв цвят, защото нашата спалня е черно-бяла, малко е така се едно неутрална, ако така мога да го кажа. И искахме просто да има някакъв контраст и мислим, че този цвят ще пасне идеално на интериора там. Друго какво си взех? Взех си ето такива две чашки, чисто черни, които ще ги използвам да си прибирам там четките за грим. В тази ще слагам малки четки, а в тази по-големи. И така, също така мога да си използвате за много други неща, като... за банята, за четки за зъби, паста и такива неща.
Те бяха на цена от 6 лева едната, мисля, че беше нещо подобно. Забравям да ви кажа възглавничките. Възглавничките бяха на цена около 13 лева. Мисля, че двете ги взех за 26, нещо такова, ако не се лъжа. Приблизително казвам цени. И така. Хора, ние дойдохме на гости. А сега ще гледаме заедно Ергена, да видим коя е следващата изгонена. И ти? Шо? Та ми се сърди, но нищо. Ще се включа или после хора, или направо утре. Добро утро от мен. Включвам се от днес. Не знам кой ден е, следващия ден. Така че ще ви покажа днес какво съм си облякла и трябва да излеза Трябва да излезна по най-бързия начин, защото закъснявам за маникюр. И хора после прибавям и иска да помагам с някакви неща и имам да и нося тук едни буркани, съм ми приготвила. Така че набързо ви показвам как съм облечена и да вървим. Облечена съм в H&M, това долнище не знам откъде, Буспа е лек и Ralph Lauren шапка. Естествено, надолу мисля да сложа баланс 327. Иначе днес навън времето е супер, топличко е. Вчера и ония ден беше по-хладно. Така че се надявам вече да се затопля малко по малко, да става все по-топло и очаквам лятото с нетърпение да си лежа на плащчето и да си пия коктейлчето. Деца вика. Чакам си таксито, защото се взел ключовете от колата. Но се оказа, че съм подранила с 5 минути и нея няма, затова ще изчакам малко. Между другото, бабо, ако гледаш видеото, не ти забрави бурканите като миналия път, да си знаеш. Хора, искам да ви кажа също, че сега ми е точно, че и тук съм излезли някакви малки попки, които са отвратителни. Надявам се скоро да се махнат, защото много ме дразнат. Иначе съм без грим, не съм натурална. Баба, иначе оставихме ногтите ето такива, защото много ми се чупят и малко да почиват. Иначе исках също така да ви кажа, че тя е започнала да прави много красиви чаши с глина. Естествено по поръчка, кой каквото иска или ако някой се занимава с нещо, може да го нарисува. А наистина е много красиво и сега ще ви прикача кадри да видите и ако някой иска да си закупи, може да го направи като ми пише на лично съобщение в Instagram, аз ще и съобщя естествено. И така, иначе сега тръгваме за Kaufland. Баба иска някакви неща да си купува и айде! Е, хора, ходихме до Kaufland и навръщане реших да взема моята приятелка Ралица Цикова. Последвайте я в Instagram. И сега ще ходим до Лилито. Малко да не се пребиеме. Няма. Малко да си купиме някакви разкрасителни неща. Това и така, ще се разходим малко, защото наистина времето, хора, днеска е много хубаво. И така. Нещо ти да кажеш? Стой, че ще се пребия. Мисля, не си купуваме фондите ни. Това е база. И база, да. И сега ще помислим какво си купим и ще после ви показвам. Хора, тръгнали сме към нас пеша. Аз живеем доста далече, на около 30 минути от центъра. Глупости. Добре на 20. 15. Добре на 15. И да, отиваме към нас да хапнеме нещо, да покифлееме, да пообсъдиме. И после да гледаме новото интересно предаване Ергена. Да, да ги видим какви са умници, какви са красавици и да взимаме пример от тях. Глупости! Ние се прибрахме и сега ще ви покажем какво си взехме от Лили. Да. Така, аз първо нещо, което си взех. Аз всъщност отидох да си взема фондютен, да си харесам някакъв фондютен и избрах това да бъде ето този на Уибо, така ли се казва? Да. На Уибо. Други приятелки, освен Цикова, са ми казали, че той е много хубав. И дори аз си взех същия. Ето. Моят е... Кой номер беше? Моят е номер 3. Нюта моя. Не. Но той твой май същия. Да, еднакъв съм.
Аз също, аз изех и друг фондютен, ето този на Катрис. Той е 24H и знам една влогърка, която го ползва и така. И така се мажа лицето и той не си издържа много. Браво на нея. Да се измия ръцете после. Ще ви, ви кажем в следващото видео или утре, ако продължа този влог, дали ни харесват. Така, следващото нещо, което си взехме. Ти кажи сега. Така, моето е, коректор на Катрис, тъй като техните са изключително хубави и аз съм хръща. Издържливи, да. Да. Така, аз си взех ето това на Лумс. Аз това нещо съм го ползвала много години, наистина много години. И доста ми издържа и е много хубаво. Той съм запечатана, не мога да го отворя. Но наистина скулите изглеждат много така натурално. Много. И не оранжаве е най-важното. Да не бъдем оранжаве. Така. Тъй като доста време исках руж, аз си взех ето такъв, пак на Лулс. От тук ми изглежда доста така приятен. Надявам се и на лицето да бъде приятен, защото не искаме да бъдем прекалено розови. Праскавки. Няма нужда. Аз си взех 3 молива. Които са уникални, аз лично ги препоръчвам. Да, 3 молива. Те са наистина, аз тези двата ги отворих, за да ги видите. Аз мисля, че на моята ръка зеления си го сложих, той надали ще видите толкова бримове. Този е за устни, а тези двата са за очи. Сега и тук ще си ги сложа на ръката, да видите колко са наистина яки. Това е брутално, хора. Ще има... Бихме сложили... Не, бих показвала моя снимка как си ги приема на Лилавия, но... Нямаме. Така, и да, този молив, 3 молива си купих, тези двата за очите, ето този за устни, обикновен, на Golden Rose, съвсем обикновен молив. Да. И ето това червило, Nude Look, ако така се казвам, не го виждам много добре. Пак на Golden Rose, то е 03 Nude. Всичко Nude. Да. И така, не завършваме, но моя край, разбира се, малка мицеларна вода, тъй като аз не обичам да ползвам мицеларни води, ползвам ги предимно за очите ми. Лицето си го чистя с скрабове и такива неща и молив за вещи. Аз взех ето тези 3 красиви четки, които гледам от супер дълго време и сега видях са... Колко са мекички. Много са меки, хора. Това е рай направо. Те са 3, като има една най-голяма, по-малка и... Дебела. Да, много са дебели, вижте. И като цяло за контур, за фондютен, да. С изключително гъст косъм. Много са хубави. И последното нещо, което си взех от Kaufland, е ето тази. Не знам какво е, но това ще го използвам да се събирам... Купа ваза. Да, може би. Това ще го използвам за да се събирам бялата козметика. Ето къде ще ставам всичко вътре, за да намия на едно място и да не го търса постоянно. И това е. Ти нещо друго имаш ли? Не. Това е нашият пазар от Лили. Сега ще готвим. Ще си направим салатка с бейби спанак, сиренце. Бейби спанак, сиренце. И каквото намерим в хладилника. И мислиме да направим пилешка супа, така че ще ви държим в течение. Какво сме направили? Ние продължаваме с приготвянето на пилешката супа, след като направихме по най-бързия начин салатата. И аз ще режа моркова, чушката и лука. Вики ще прави застройка. Аз ще правя застройка с яйце, кисело млеко и брашно. Топ! Започваме. Let's go! Хора, ние нарязахме всичко, като под всичко имам предвид чушка, морков и лук, картоф също, бучетата са вътре и сега ги чакаме да се сварят и после ще ги обезкостяваме. Иначе сме си приготвили магданоз и застройката и сега чакаме само да се свари и чакаме. Хора, докато си хапваме, вижте какво правиме. Снимаме лайв с Мария. Много целувки за Мария.
Готова ни е нашата супичка, само че нямахме зелена чушка и сложихме червена, но пак стана много вкусно и сега си слагаме да хапваме и да гледаме Ергена. Хора, изгледахме Ергена, ти имаме ли някакви коментари по него? Еми... Боже! Без коментар сме! Много нагли тези момичета. Аз мисля, че... Много нагли. Аз мисля, че накрая Александра... Александър спечели. То тя най-красива лично според мен. Не, по-скоро си подхожда доста. Еми да, човека, ама е според мен лично най-красива. Най-много си пазва. Не е важно само красотата. И добре, и по характер изглежда супер. Не само. Другите са прекалено нагли и невъзпитани. Аз се чувствам за Александър и за Виктория. Капитонова, да отбележим, че са две Виктории. Да, за Виктория Капитонова. Мисля, че и малко Ергенът е малко такъв... Скрита лимонка! Прекалено ми е малко прекалено направен. Перфектен. Прекалено перфектен. Прекалено ми е направен, може би. Нали? Да, със сигурност. Не бих казала, че е такъв и в реалния живот. 100%. Просто. Да. И да, и сега какво ще правим? Не знам дали ще снимам още от този ден. Ма то настана. Почти. Да, то е 11 часа. Настана какво? Така че пускам един лайв до 12 часа в TikTok. Ако не ме следвате, може да ме последвате. Виктория Долна Христо или Христо Долна Виктория. Имам два профила там, който пожелавате. Ралечка 1, 2, 3, 4. И нея добавете. И да. Не, аз не желая съм TikTok звезда. Вие може да напишете в коментар за кой сте от Ергенът. Ще ни бъде много интересно да видим други мнения, освен нашите да. Експертни. Еми, добре хора! Чао! Директно се включвам от село. Преди малко дойдохме с баба. Има някаква работа тук да свършиме. Ще се разходиме малко и после се прибираме пак към Кюстендил. Ако има нещо интересно, ще ви снимам, но се съмнявам, че има, така че ще се видим после. Ние вече тръгваме за Кюстендил. Хапнахме, след това малко поспахме и чакам сега само Султана да слезе, да се качи в колата и да тръгнем. Много ми пече. А между това ще, между другото, сега ще обърна колата, докато я чакам. Прибрахме се и се преместих в другата кола и сега се прибирам да видя какво прави Ицо, дали изобщо е в нас. И да. Най-накрая. Аз излязох от банята току-що. Сложила съм си серум за лице, тоник и сега ще си оправям косата. Сигурно виждате колко съм червена. Това е защото се къпя с вряла вода. Знам, че това не е хубаво и знам, че не е хубаво за сърцето. Обаче пробвала съм да се къпа с хладка или дори с леко студена лятото, но просто не се получава, не знам защо. Така че сега си оправям косата и ще видим после какво ще правим. Ако ви е харесал, може да го харесате, да го коментирате и да ме последвате в социалните мрежи. Там се пише в Instagram Виктория Долна Кирилова, а в TikTok Виктория Долна Христо, защото профилът ми е общ с Христо и качваме наистина много интересни видеа. Така,
Еми, казвам ви чао сега и до следващото видео.